Здравейте! Думата, с която откривам днешното видео е разгеле. Разгеле, защото най-накрая северозападните разкази са на хартия. Това е нещо, което чакам от твърде много време. Вече съм писал, вероятно сте виждали в профилите ми в социалните мрежи, че някои разкази са писани преди 12 години. Тогава, разбира се, не мислех, че ще се превърнат в цял сборник. Тогава по-скоро бяха забавни истории, които си разказвахме във Facebook групата "Да живееш от Северозапада". Баце Гоши, поздрав за тебе! Сега обаче северозападните разкази са втората ми книга. Корицата е правена от двама души, графичният дизайн е на Виктория Видевска, рамка с ръчице за нея, илюстрациите са на Красимир Гълъбов, Каш. Когато Виктория ме попита дали имам някаква идея за корица, аз разбира се имах, но ми се струваше, че няма как да се получи и дори да се получи няма да е добре. Все пак реших да й кажа, да има някаква основа върху която да работим, но и казах категорично, че ако тя има други идеи, може би ще е по-добре да работим с тях. Но когато й казах каква е идеята ми, тя всъщност много я хареса и направи точно това, което исках, но някак си в същото време изглежда много по-добре. Корицата всъщност е направена като чин, върху който е драскано с химикалка, както е в повечето училища. Всъщност не знам дали е така във всички училища. Може би децата днес са малко по-възпитани и не драскат по чиновете. По наше време обаче ние много драскахме. Така че има драсканици по чиновете и има един израз, който е много ключов за северозападните разкази, особено за тези, които се развиват в Берковица. Това е израза "мамо баце". Това е един доста популярен разказ, един от най-харесваните, които съм публикувал в мрежата, и дори той беше прочетен в ефира на шоуто "Вечерта на Северозапада" по телевизия 7/8. Имаме една много любима северозападна дума – конощип. Това всъщност е названието на едно насекомо, наречено още попово прасе, а по моя край, където се говори влашки, го наричат още короплешник. Това няма да го коментирам. Виждаме и други драсканици по чина, но върху чина също така има рисунки на едни младежи, които правят разни неща по тези рисунки. Те изглеждат точно като карикатурите, които си правихме едно време. Всъщност тези рисунки са сюжети от някои разкази. Виждаме долната рисунка, която всъщност е част от сюжет в разказа "Кучета смение". Там Дебелю и Цурата пеят една песен, която Цурата е измислил: "Кучета смение, няма да го крием". Всъщност това е толкова ключово за идеята на северозападните разкази, че работното заглавие през повечето време, през годините на този сборник беше "Кучета смение". Впоследствие решихме да го оставим "Северозападни разкази", защото така е по-ясно за какво става дума в този сборник. Горе пък виждаме трима младежи, които си подхвърлят нещо, което поразително прилича на чорап, и причината за това е, че е чорап, но как си го подхвърлят този чорап и защо той изглежда като бумеранг, ще ви стане ясно в разказа "Цената на прекинването". Виждаме на тетрадка написано заглавието на книгата "Северозападни разкази" от автора на Вой. Трябва да има и маркетинг малко, маркетинг менеджмент. И виждаме долу логото на издателство Ерове, любимото издателство Ерове, което е оградено, да се знае откъде идва всичко. Обръщаме на задната корица и там на една тетрадка виждаме написано резюмето. Надявам се, че съм го написал достатъчно ясно и достатъчно интригуващо, че да ви се прииска да дадете цената, която сякаш също е написана с химикалка долу до баркода. Така както казах, кориците изглеждат изненадващо добре. Аз въобще не си представях да се получат толкова добре. Просто ми изглеждаше готина идеята корицата да изглежда като един чин, върху който са стоварени някои рисунки, някои листа и тетрадки и други такива ученически принадлежности, но се получи по-добре отколкото очаквах. А дали на вас ви е харесала, знаете, може да напишете в коментарите. След това отваряме книгата и виждаме един едър, приятен шрифт, не е прекалено едър, така че да ни дразни да има по 3 изречения на страница, но достатъчно едър, че да се чете и да е приятно. А също така самата хартия изглежда доста добре и ми се струва, че е много приятно за очите да се гледат самите страници. И сега малко повече за съдържанието. Книгата е разделена на 3 части и сега поглеждаме в съдържанието да видим
Кои са тези три части? Първата се казва "Лъчи между листата". Това, както е написал редактора Милен Димитров, е нещо като детството, периода на детството в тази книга. Там научаваме малко повече за света на книгата, научаваме малко повече за главния герой и това как живее той. И вече във втората част, "Кучета сме ние", виждаме колко много се променя живота му и в какъв различен свят отива да живее той. Главният герой, разбирайте, Алекс Дебелио. Има нещо, което ми се ще да кажа конкретно за Алекс Дебелио. На него не му вика така, защото е дебел. Когато ми измислят прякора, той тежи 55 кила на 1,70 м, това не са много кила. Всъщност го нарича така, защото яде много и не споделя храна. Ама става въпрос, че малко избеснема, като му поискат от храната, или не дай си Боже да тръгнат да я пипат без да им е позволил. Ама за това ще прочетете повече в разказите. Така, да се върнем на съдържанието. Във втора част "Кучета сме ние" са берковските разкази, които много хора вече са чели в интернет, но те са чели само част от тези разкази. Много от тях или не са били публикувани, или са били написани специално за този сборник. Има повече от 20 разказа, публикувани са били около 7 или 8, така че определено има какво да се чете. Тук обаче са някои популярни разкази, като вече споменатия "Мамо баце", "Прилича на мусака", "Кучета сме ние" и вече някои неизвестни като "Падна по стълбите", "Бобсъно", "Поверията и кравата", "Нема страшно", "Дори Дебелио преяжда" и така нататък. И стигаме до третата част. Третата част се нарича "Сянката и мрака". Там вече нещата стават сериозни. Всъщност, тя е нещо като повдигане на завесата или като махане на розовите очила, защото преди тази част всичко изглежда много весело, много смешно. Героите изглеждат щастливи, защото постоянно пускат майтапи, постоянно са в някаква дивотия, те самите са доста енергични и няма как тия хора да живеят лошо. Нали? Всъщност още във втората част, "Кучета сме ние", има няколко зренца, които показват, че живота в Северозапада хич не е лек и той вече е ударил нашите герои, които по това време са на 16-17 години, малко по-късно в разказите вече на 18, когато завършват лесотехническата гимназия в Берковица, наричана още Талашо. Те работят здрава, тежка работа, тежък физически труд, за който им се плаща малко. И да не забравяме, че те са и непълнолетни, което вече е и съвсем незаконно, но по това време живота в Северозападна България е такъв. Бих казал, че и в момента е такъв за много хора. Може би нещата малко са се оправили, но със сигурност положението там все още е тежко. За тази тежест се споменава няколко пъти в забавните разкази, но нещата не се разкриват до край. Това вече е оставено за третата част, която се състои само от два по-дълги разказа. Третата част, "Сянката и мрака", там наистина нещата стават доста по-мрачни и всъщност ми е интересно как ще реагират хората, когато прочетат третата част. Дали ще се върнат да прочетат отново забавните разкази, за да си направят една равносметка, че хората в забавните разкази, тези веселяци, които са толкова остроумни и толкова забавни, всъщност живеят този живот и въпреки това не се предават, въпреки това не свеждат глава, продължават да са весели, продължават да са майтъпчи, продължават да гледат положително и да вярват в по-доброто бъдеще. Мисля, че е по-добре да спра до тук, защото ще издам нещо, а не искам да ви е безинтересно и аз да съм виновен за това. Не искам да знаете какво всъщност ще стане и колко дълбоки всъщност са нещата. Просто ми се щеше да стане ясно, че тази книга не е поредната кръчмарска северозападна история, в която има пияници, и пустиняци, защото в северозападна България има много повече от това. Има корави хора, които запазват чувството си за хумор в най-тежките моменти. Има читави младежи с огромен потенциал, който само чака да бъде разкрит. И има едно почти гениално чувство за хумор, както казва един приятел, Емо от Видин. И ми се щеше в този сборник да се наблегне повече на това. Щеше ми се да се наблегне на това, а не на жик-так, пинье и други такива неща, с които Северозапада стана популярен в поп-културата. Не ги отричам и не казвам, че ги няма, нито пък осъждам произведенията, които са отъпкали пътя за тези северозападни разкази. Струва ми се, че е хубаво да се види тази страна на Северозапада. Постарал съм се да я покажа, постарал съм се да я опиша
Постарал съм се да ви дам материал, с който да я почувствате. А дали съм успял, ще кажете вие, когато прочетете Северозападни разкази. За момента книгата може да се поръча от Озон и от издателство Ерове. Скоро вероятно и ще е по книжарниците. Пожелавам ви приятно четене и да се прекинвате с мерка.